Добър вечер! През следващото денонощие над голяма част от страната ще се образува ниска слоеста облачност или мъгла, но в следобедните часове времето ще започне да се изяснява. Ще духа слаб южен вятър, а максималните температури ще бъдат между 13 и 21 градуса. Русенци ще продължат да се разминават с истинския студ и ще се радват на температура от 16 градуса. В неделя не се очакват валежи. В планинските райони температурите дори ще се повишат, а максималните за страната ще са между 15 и 20 градуса. В началото на новата седмица ще има засилване на вятъра от юг-югозапад и така времето ще се задържи по-топло. Въпреки това ще има засилена облачност и на места дори превалявания. Очаква се те да спрат още във вторник. Такава е прогнозата за времето. Останете с програмата на TVN. Лека вечер!